Какво ли ме е пазарувал? Имаме две бутилки вода, една червена и една синя. Синя няма да вземам, ама червена дела знам. Цяла седмица без сок не става. Не, аз ще предупредя майка, нали? Тоест брат ми ще предупредя, пък мога да кажа тъй на брат ми колата не се кара, защото много гори, ние нещо добре и кара неговата, и кара другата, и който на работа с нея. И като разгубим тъс не става. Аз директно се... Защо е време, директно да знаеш така се стана, защото това свършваш пред работата, нали? И идваш, като я свършиш. И почва да разгубяне, примерно. Нали? Защото понеделник с работен ден трябва да отиди. Вика да филма, сутринта да отиде от касата, да се върне от тогава, да почва да я разгубява, нали? Нали сте имал такова ситуация, примерно? Да. Защото като спомена свидетели, аз викам, не знам, там лично мога да кажа. Аз не мога да кажа. Много добре знаете моята нещо да ремонтираш нещо. И викам, че по-добре върху директно на каса там си вари. Върши с работа и викам, в том ден чак хубава ти пътя преди време. Преди време получаваш половина пътя. Нали горна Шумен. Те може да спират, защото за един час само ще успеят да се върнат. Да свърши работа и към и там сутринта рано. Свършваш, когато свършваш, ще идваш насам. И я почнем да разбереш. Има и другата, ще изправя от другата с сметка. Вземи твоята и да замини. И когато се върне вечерта, тогава ще прави неговата, и сега правиш неговата, да, ама няма да. Да, аз като се обърне, като му казах, аз в България просто не ме търси да ме занимаваш, викам, аз имам работа ангажименти. Не мога, не стига, че малко времето. Малко времето? Това не е малко времето, почивните дни много. Не, пак за кратко си отиваме. Да, за кратко си отиваме. Но так ме дай за по-дълго време, ама бягах ми че напред към вас. Децата на училище, какво да им карат? Те излязат от училище, аз пък ти кажи са лошо, вече бях намръзнали. И не ми се излъжа въобще навън да правим. А пък децата с нетърпение чакат да се приберем, да излезем да ги разходим ние. Защото с баба е такова, че излизат, ама друга мама е тази. Вичо ще не задешне на Макдоналд. Ще възнавидови, ама се подават на мука. И нищо, аз и тогава ще стъпим такова в нея, вика. Какво да имаш Макдоналд? Къде купувахме те кебабчета от Търново? Там... Има Макдоналд, не? Там има Макдоналд. Нали влизахме отдолу, не отгоре, ама отдолу влизахме такова. За техномаркет беше, то беше и то беше за долния парк. Аз вече забравих имената на магазините. Трансфера техномаркет. Отдолу на паркинг, то е там. Двете колеги купил за двете деца, ама после ме като харесала куплата и за да става Деволтия, казал, че имата за него, само да не е Деволтия. И вика пак поне за лекарски, вика успя да се умее да се скара. Защото вика него не му да видяха да ги даде парите, ама не очакваше после другото да избере. Беше парал да еба как справя. И вика, не смях да му откажа и на него да му купя, ама вика да стане Деволтията, че едното е две, другото с едно и